Renault Trax предлага пакет Optirol за моделите Magnum и Premium DXC 11 Euro 5, оборудвани с роботизирана скоростна кутия OptiDriver Plus, за да им осигури нови предимства и нова функционалност и да запазим нашата лидерска позиция при разхода на гориво. Пакетът Optirol включва 3 функции. Функция Optirol – нов круиз контрол, наречен Soft Cruise и забрана на режим Power. Целта на функция Optirol е да се използва естествената моторна спирачка на двигателя. Чисто механично това се изразява като отваряне на силовия тракт чрез управление на предното реле на роботизираната скоростна кутия OptiDriver Plus. Функция Optirol е интегрирана в круиз контрола. Причините за това са две. За да се гарантира икономия на гориво за нашите клиенти и да се осигури лесно и удобно използване за водача. Новият круиз контрол позволява икономични режими на двигатели DXI 11 и DXI 13. Целта е много проста. По отношение на определена зададена скорост се позволява достигане на малко по-ниска скорост с 2 км в час за двигатели DX11 и с 3 км в час за двигатели DXI 13, за да се гарантира икономия на гориво, което ще се получи не само от намаляването на скоростта, но и от търсенето на най-икономичния режим на двигателя. Режимът Power променя модела за смяна на предавките на скоростната кутия. Той се активира, когато се достигне твърдата точка, разположена под педала за газта, и като цяло ще се констатира смяна на предавките от по-високи към по-ниски. Това осигурява мобилност, но изисква и малко повече гориво. В интерес на търсения ефект ние решихме да премахнем тази функция. Пакета Optirol, за да избегнем ненужния преразход по отношение на конкурентните предложения. Функция Optirol предлага две предимства. Първото е, че тази функция е налична само в режим круиз контрол, или казано по друг начин, функцията не може да се активира без круиз контрол. Второто, това е диапазона за регулиране, който е фиксиран на плюс 7 км в час и на минус 3 км в час. По отношение на определената зададена скорост, този диапазон е фиксиран единствено за да гарантира на нашите клиенти и на нашите водачи икономия на гориво и лесно и удобно използване. Икономиите на гориво с пакет Optirol зависят естествено и от самия път, товара на превозното средство, експлоатационната скорост и използването на круиз контрол. По наша преценка, пакет Optirol може да осигури икономии на гориво до 0,9% при Premium Route и до 1,2% при Magnum. Казвам се Жером Оливер, отговарям за обучението по управление, провеждано за Renault Trax. Ежедневно водя обучението OptiField Training и програма. Скоростната кутия OptiDriver Plus е много лесна за използване. Достатъчно е да включите режима Drive и автоматичния режим Auto на скоростната кутия ще се заеме с смяната на предавките. Скоростната кутия OptiDriver Plus превключва предавките според въртящия момент на двигателя. Максималният въртящ момент на двигателя е обозначен с зелената зона на оборотомера. Именно в тази зелена зона разходът на гориво е оптимален. По-настоящем превозните средства на Renault Trax разполагат с една от най-широките зелени зони на пазара. За да се възползвате от функцията Optirol, е необходимо да използвате круиз контрола. Функцията круиз контрол се задейства от превключвател на арматурното табло. Регулирането на скоростта на движение се избира чрез натискане на бутон плюс или минус върху волана до достигане на желаната скорост. Тук ние регулираме зададена скорост от 90 км в час. Зададената скорост може да се регулира с бутоните плюс и минус. Отдясно на волана са разположени два други бутона, свързани с круиз контролът. Бутонът 0 спира круиз контрола. Бутонът R позволява да се поднови круиз контрола от последната използвана зададена скорост. Не се препоръчва използването на круиз контрол в случай на товарено движение и дъжд. Soft Cruise е името дадено на новото поколение круиз контрол на Renault Trax. Soft Cruise използва най-доброто съотношение между разход на гориво и експлоатационна скорост.
В някои случаи това ще доведе до намаляване на скоростта на превозното средство по отношение на неговата зададена скорост, за да се използва по-икономичен и по-ефективен режим на двигателя. В случая с Renault Premium това намаление на скоростта е ограничено до 2 км в час. Новите стратегии на Soft Cruise позволяват използването на круиз контрол за отсечки от магистралата с умерен наклон, без това да е за сметка на разхода. Част от използваната енергия, за да достигне превозното средство до определена скорост, може да се възстанови под формата на инерция. Инерцията е още по-важна, когато масата на превозвания товар и скоростта на превозното средство са високи. При освобождаване на педала за газ, в някои ситуации превозното средство ще продължи движението си без да изразходва и капчица гориво. Естествената задържаща сила на двигателя ще се противопостави на инерцията и ще определи разстоянието, което може да се измине без нужда от ускоряване. За да използвате максимално баланса между оптимизирането на разхода и удобството на експлоатация, ние ви съветваме да изберете зададена скорост от 83 км в час. Това ще позволи на Opti-Roll да функционира в целия си работен диапазон, без да има нужда от намесата на водача. Скоростта на превозното средство ще варира между 80 и 90 км в час, в зависимост от релефа на пътя. Освен това, самото избиране на зададена скорост по-ниска от 90 км в час позволява икономия на гориво. За да се приведе в действие Opti-Roll е необходимо превозното средство да бъде в режим круиз контрол и теренът да бъде с лек низходящ наклон. Функция Opti-Roll се активира по подразбиране при потегляне. Когато функцията Opti-Roll се задейства, системата показва символа E+, и включва скоростната кутия в неутрално положение чрез предното реле. Двигателят преминава в режим на работа на празен ход и превозното средство започва да се движи по инерция. Няма моторна спирачка, която да възпрепятства движението на превозното средство. За поддържане на режима на работа на празен ход на двигателя е необходимо много малко количество гориво, около 1 литър на 100 км. За да може превозното средство да използва най-добре своята инерция, Opti-Roll позволява зададената скорост да бъде надвишена. Това надвишаване на зададената скорост е ограничено до плюс 7 км в час. След като това ограничение бъде достигнато, скоростната кутия превключва автоматично на най-подходящата предавка за скоростта, за да регулира скоростта на движение на превозното средство. Ако това не е достатъчно за регулиране на скоростта на превозното средство, ретардерите се задействат автоматично. С цел най-оптимално използване на инерцията на превозното средство, функцията Opti-Roll остава активна и под зададената скорост в рамките на до минус 3 км в час. Когато тази граница бъде достигната, превозното средство преминава в режим на механична тяга и двигателят осигурява зададената скорост на превозното средство. Възможно е временно прекъсване на режима на Opti-Roll, ако водачът желае да увеличи скоростта на превозното средство. При натискане на педала за газ, силовият тракт сработва отново. След това, ако педалът за газта бъде отпуснат, режимите на Opti-Roll се задействат отново, тъй като регулаторът на скоростта е още активен. Всяко действие с спирачния педал ще доведе до незабавно спиране на режима на Opti-Roll, а също така ще деактивира и круиз контрола. По същия начин, всяка ръчна манипулация върху ретардера ще доведе до незабавно спиране на режима на Opti-Roll. И обратно, круиз контролът ще се деактивира единствено, ако скоростта на движение спадне под зададената скорост. Функцията Opti-Roll може да се изключи чрез натискане на бутона, предвиден за тази цел. На арматурното табло ще се покаже E-Off, когато функцията е изключена. Препоръчва се функцията Opti-Roll да бъде деактивирана при пресичане на планинска местност. Трябва да се отбележи, че диапазонът за регулиране от плюс 7 км в час ще бъде запазен. При стръмни низходящи наклони режимите на Opti-Roll ще бъдат прекъснати, защото ограничението за по-висока скорост ще бъде достигнато много бързо. Този случай е подходящият класически вариант на управление при спускане по низходящ наклон, като се използва синята зона на двигателя, както и ретардерите.
Бъдете внимателни, защото с или без OptiRoll, в режим на регулиране и без круиз контрол, водачът винаги носи отговорност за скоростта на превозното средство. Разбира се, възможно е да се използва инструментът OptiFuel Infomax и по този начин да се покажат предимствата, осигурени от функция OptiRoll.